Скъпи съграждани, преминахме през един невероятен месец, в който заедно дискутирахме, планирахме и работихме за едно по-велико бъдеще на Търново. Искам да се обърна към всеки един жител на община Велико Търново. От тук нататък бъдещето на града ни зависи от теб и мен. Ти имаш избора да върнем общината на гражданите, а от мен зависи да изпълня ангажиментите, които поех пред теб и да отстоявам принципите на честност и прозрачност. Аз ще бъда кмет на хората. Не на някоя партия, не на бизнес кръгове, не на някой олигарх. Единствено и само на хората. Ти ще бъдеш мой работодател и пред теб ще се отчитам за свършеното. Чух какво иска всеки жител на общината и съм готов да работим за това. Поискахте бъдеще за децата си тук във Велико Търново. Поискахте сигурна и високо платена работа. Поискахте прозрачна и работеща за гражданите община. Заедно можем да го постигнем. От теб доверието и контрола, от нас работата. Да работим за Търново, такова, каквото ни го завещаха асеневци, Патриарх Евтимий, Стефан Стамболов, Сава Моткуров, Кольо Фичето и много други, благодарение на които Търново днес е историческа и духовна столица на България. Но за да постигнем големи неща, е важно да започнем с малка крачка. И тя е в неделя. Излез и гласувай. Гласувай по съвест, а не от страх. Гласувай за твоето Велико Търново. За нашето Велико Търново.